Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Диан Димитров се интересува от това какви петролни продукти, гориво и масла, на кой производител използва в момента екипа на Макларен, след като приключи партньорството им с Гълф. Дали това са продуктите, с които работи и Мерцедес, и изобщо по какъв начин би трябвало тук насетне да бъде изграждана връзката в тази посока. Със сигурност в момента използват Петронас, това, което работи с двигателите на Мерцедес, с задвижващите системи на Мерцедес, и това сътрудничество ще се задълбочава, защото в момента разработването на двигателите за 26-та година, на задвижващите системи, става в изключително пряка връзка с доставчика на синтетичното гориво, което също влиза в Формула 1 през 26-та година, така че Макларен няма по какъв начин да работи вече с други доставчици на петролни продукти. Те работиха с Гълф, преди това бяха с Петробраз, в един период с British Petroleum и така нататък, но сега всичко при тях пристига реално така, както Мерцедес го изработва с съответните продукти, и това ще бъде и след 26-та година в силата на новите правила, защото самата разработка на новите двигатели с синтетичните горива е съвместна, и то е много интересно по какъв начин всичко това и в момента се изгражда от двете компании. Примерно от Petronas и от Mercedes, от Ferrari и Shell, защото това може да даде изключително важни показатели, промени, качества, които да бъдат от наистина решаващо значение в новата епоха на Формула 1. Беше много любопитно, например, че Audi обявиха, че работят с British Petroleum, с Castrol, тъй като те в миналото в победите си в Люман, примерно, бяха партньори на Shell. Но аз си помня, още миналата година бяхме в Хамбург в лабораториите на Shell, където се работи вече по тази синтетика за 26-та година. Те казаха, че не знаят Audi какво прави и по какъв начин, с кого работи. Чак сега вече стана ясно, пък самата задвижваща система тяхната е в доста напреднала фаза. Писахме за това в списанието. Много са интересни тези съвместни разработки в момента, които се извършват. И не мисля, че Макларен имат възможност по какъвто и да е начин да търсят и други партньори. Дори това, примерно, да им носи някакви финансови допълнителни бонуси в формирането на бюджета. Самата компания Макларен Automotive остава партньор на Гълф. Гълф е доста различно в момента от това, което беше на времето. 7-те сестри, голям петролен концерн, но леките им автомобили си остават свързани с петролните продукти с марка Гълф, докато Формула 1 ще си бъде с Petronas. Нещо друго много интересно. Макларен от началото на тази година работи с Ecolab. Това е една друга модерна компания, която прави различни синтетични продукти, примерно водата в езерото пред предприятието, която, знаете също, тя е специално пречиствана и така нататък. Те ще помагат много на цялата компания за това да се достигне нулеви въглеродни емисии до 2030 година. Примерно камионите на отбора ще бъдат с горива, които ще идват от Ecolab, не от Petronas. Petronas ще бъде в автомобилите от Формула 1, но тази тема наистина ще бъде много актуална, ще стане много интересна при въвеждането на новите правила, тъй като там вече, нали, знаете, ще се измерва не просто горивния поток, така както е в момента, ще се измерва енергийния поток и един куп неща, за които ще говорим през края на 25-та и началото на 26-та година. Така че Макларен в това отношение ще получава всичко така, както и Мерцедес. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.